Здравейте! Спокойно, не съм се отказала от режима. Все още го спазвам, не съм ви забравила. Просто тия 2 дни имахме доста тичане и доста задачки с Дани. И затова качвам едно видео едновременно из 2 дни. Днеска и аз се греших. Само закусих сутринта и сега вече е 5:30 към 6. Още не съм обядвала, изядох една ябълка, така че ще прескоча обяда. Директно като се приберем вкъщи ще си доям житото, даже може би не цялото. Много хора от вас ми писаха какво става, ако нямаме достатъчно апетит и не може да си доядем житото за деня. Няма проблем, ето вижте, и аз го правя, то си е за вас. Вие ще ядете по-малко. Честно казано, аз не мислех да правя компромис с това предишните дни, защото имах нужда от храна. Но днеска, тъй като постоянно бях взета да мисля за разни други неща, въобще не съм се сетила, че не съм обядвала, така че няма проблеми. Да, бе, да. Даниел тук нещо се базика с мене. И така. Как се бе, хора? Как ви действа житния режим? На мен да ви кажа честно, излезоха малко пъпчици тук, вижте. Тук. Това е супер. Казват, че по този начин тялото се чисти, нали? Чрез кожата ние се чистим и дишаме. Така че, ако имате пъпки, това е добър знак. Също така, ако езика ви е побелял, това също е знак, че се чисти от токсините, така че нищо страшно не се е случило с вас. Но всъщност това, което ме озадачи, беше, че не съм свалила толкова много килограми, както миналите години. Само 1 килограм, което може би е добър знак, че нямам много натрупани токсини. При вас, какво казва Кантара? Продължавам да записвам видеа, за да ви мотивирам да не спирате, да продължавате, да издържите до край. Горда съм с всички вас, които издържахте до 4-ти ден. Вие преодоляхте психическата бариера. От тук нататък е много лесно. Даже мога да ви кажа, че изобщо не се изкушавам от каквито и да било храни. Вчера бяхме на вечеря с приятели и масата беше отрупана с всякакви питиета, лимонади, сушита. Какви ли не изкушения, обаче Александра не яде. Ама аз съм старо куче. Дано и вие се справяте така като мене. Ще бъда много горда. Ние с Дани с нощи оправихме багажа и заминаваме тази вечер, но ще видите къде. Ще снимам видео и от чужбина. И знаете ли какво сложих първо в куфара си? Термоса и житцето. Ще снимам видео и оттам ще ви покажа, дано да ви бъде интересно. Така, пожелавам ви много усмихнат, много ползотворен и пълен с хубави емоции ден. Чао, бъдете здрави! Имаш някакви въпроси? Дали има възрастова граница за житния режим? Много момиченца на 10-12 годишна възраст, чакайте тук да се спра. На момиченца на 10-12 годишна възраст ми писаха дали е подходящо да правят режима за тях. Не мисля, че когато си 40 кг и мъж, кой знае какви натрупани токсини и си на 10 години в тялото, и така че по-скоро би било риск за вас, ако го направите. Не се подлагайте на всичко, което видите в интернет и YouTube, защото може би то не е за вас. Житният режим е добър за хора, които са осъзнати, за хора, които търсят пречистване на тялото, пречистване на духа и са с правилната психическа нагласа за това. Вижте междувременно какво си открих днес в книжарницата. Много яко, нали? Има си и книжка, така че може всеки от вас да си купи тази книжка и да се довери на нея, не само на моите видеодневници. Аз нямам много енергия този път да тренирам, не знам вие как сте. Писаха ми няколко момичета, които казаха, че продължават с тренировките. Браво! Вие сте супер, продължавайте само така. Аз само мога да се уча от вас. Ето го, Даниел. Сега идвам. Хайде, чао от мене.